как се променя отговорността, когато работата ти стане да водиш хора, а не просто да пишеш софтуер. Ами, динамиката е много различна. Първо, трябва да разбереш как се работи с хора, защото аз като един програмист, да го наречем така, който съм свикнал да работи с компютъра каквото му кажеш, ще го прави. И там е ясно. Обаче с хората не е така. Първата ми голяма заблуда беше тогава, когато си мисля, че ако плащам на някой заплата, той ще слуша какво му казвам и ще го прави, така както му казвам. Не е така. В смисъл, сюрприз, не беше така. И всъщност тогава трябваше да науча за това как трябва да се мотивират хората, за да вършат някаква работа. И тогава почна да уча каква е разликата между лидершипа, въобще да даваш пример добър, да си един човек, с който хората искат да работят, а не просто там един, който им обяснява някои неща от живота. Така че това беше всъщност за мен да излезна от ролята си на програмист, на един много така прагматичен, директен човек, в един човек, който да го речем така, с по-развити soft skills и да мога да работя по-добре с хора, беше голямо предизвикателство. Все още се уча на тези неща всеки ден. Но това е най-голямото предизвикателство, поне за мен. Самият лидершип, какво е лидершипа, как да го правиш добре, как да мотивираш хората, как да не ги демотивираш с изказвания, с начин на работа, с поведение. Изключително предизвикателно е, така че мен е много предизвикателно това и много интересно също това време, защото когато видиш и когато научиш някои неща за работа с хора, не само дали са ти колеги, но и когато работиш с други предприемачи, с партньори, с клиентите, нещата стават в пъти по-лесни.